Ай, малко off topic, мисля, че има известна нелепост в това да ме сравнявате с някакви фалшиви мотиватори в YouTube. Не правя онлайн курсове как да излезем от депресията, не правя и семинари с които да ви изцокам. Ако толкова не виждаш разлика в похватите, пич, направо не си за този канал и присъствието ти тук не е нужно. Благодаря. Много съм щастлив, че вече мога да ви виждам поне два пъти в седмицата, като в понеделник най-често това става с новото онлайн предаване на Лей Акъл, а пък уикенда ръся мозъци за живота. И аз мога да реагирам на дебили в нета, правил съм го и ще продължа да го правя, но това не може да е всеки първи мой клип. Ето защо ще продължа с видеята, в които просто ръся мозъци. Напомням, че ако искате да рекламирате свой продукт или услуга, може да се свържете с мен на chefroma@gmail.com. Вашето доверие в мен за вашата реклама е единствения начин аз да продължа да правя това, което правя. Абсолютно убеден съм, че ще се колаборираме отлично. Каналът ми не е битак и подбирам внимателно нещата, които да рекламирам. Благодаря за доверието, което получих до тук от моите рекламодатели. Ако не бяхте вие, аз нямаше да мога да продължа да се трудя за кефа на моята аудитория. А за останалите пишете на chefroma@gmail.com. Anyway, вижте най-добрите моменти от последното издание на хаштаг на Лей Акъл, когато гости бяха Павел Колев и Ицака. Какво обичаш да хейтваш най-много? Аре, но спри от тази смай! Ама честно да ви кажа, ти ви скат не мога ви стъпи на малкия пръст. 100 пъти звъна вече. Мале, това е доста впечатляващо, благодарим ти. А защо звъниш? И сигурно съм най-възрастният ви зрител, който се обажда. На колко си? 33. Направо няма да ти казвам от колко време се опитвам да звънна. Ще ти прача после да видиш колко обаждане има към този номер. Не, между другото, по-трудно е да се свържа с вас, отколкото с яснодиците по Евроком. Ало. Ало, да, слушам ви, брат. Ма чакай, извинявай, ние ли ти звъним или ти на нас ни звъниш? Кой кого трябва да слушам? Не знам, аз прекалено съм пиян, за да си обясня какво се случва в момента. Колко изпи? Айде да си говорим. Айде, 0,7 водка руски стандарт. Сам ли бе, момче? Аз съм слаб по принцип, брат, рядко пия. Вие сте късметли, че ме чувате в това състояние, честно ти казвам. Късметли сме, наистина. Какво те подтикна на пияната ти глава да се свържеш с нас? Брат, заверки, изпити, в момента е сесия, молеща. Къде учиш? Какво общо има това? Я ти не чух, Павел и така, какво ти казвам. Той може би учиш. Къде учиш? В ЛАСАГА, брат, ТСС, втори курс, пълен олигофрен. Ще ставаш голям български архитект? Не архитект, брат, строителен инженер. Инженер, има бив. Те много се обиждат. А къде бяха архитектите тогава? И те са там, ама това е друга специалност. Като актьори и монтажисти. Се носи за кукли. Разбрах, ох, извинявай, много строителни инженери, че те приех за архитект. А ти тази водка, аз да подпитам, сам ли я изпи, бе? Нямаш ли си компания, някоя дама, някой... Нямам, брат. В момента е автора и съм съвсем сам, пълки динаки. А ти си ходил на някакво парти ли? Не, брат, имам още тук в 36-ти блок и съм сам. Ох, много тъжно звучи. Много тъжно беше. В момента само искам да кажа, ако някой от 36-ти блок го гледа, това нещо да слезе долу на третия етаж да ме посети, защото там и ми е скучно. Данните мрежи от много хора се използват като средството, с което те да изхранват, да получават пари от YouTube, от Instagram и така нататък, като правят реклами. Като това имам предвид малко Чефо, който в видеята е много по-шно вече да внася така за рекламирането. Да, и това не ти харесва или? Ще бъде по-хубаво да го намалиш. Мога ли да кажа нещо? Не, мога ли аз да кажа? Мога ли аз да кажа? Ето първо и аз после. Извинявай, а ти това съдържание го получаваш безплатно, нали? Да. А Чефо, какво да е през седмицата, като няма пари? Ами Чефо, може да почне да бачка нещо. Еми той това бачка да е. Работят. Е, така да е, ма не е ли работа, примерно, да спане сутринта в 10, да измисли видео, да го снима, да го монтира и да го качи в 6? Еми да, обаче YouTube би трябвало да е нещо, което хората изразяват своето мнение и нещо като хобби, а не е средство за
Къде го пише това, извинявай, приятелю? Тоест и телевизията е нещо като хоби, така ли? Да. Значи новините и Оксел Кадриев не трябва да дават пари, защото му е хоби да чете. Има българи, той за, за си, той за кеф си отива всяка вечер, човека. Тото ми звъни, иска да се включи, обаче сигурно няма как там. Чуваме? Ало! Ей, Косто! Здрасти, Тото! Ало! Пичува, като ги дразнат рекламите да минават на премиум. Има YouTube премиум. Аз съм на YouTube премиум и не гледам нито една реклама. Те визираха по-скоро нашето позициониране, Тото. Да. Вашето позициониране е на същия принцип, бъдате. Следващата седмица вече ще имаме първите гости жени, но оставям тази мистерия за сега тайна. А ви обязателно сега цъкнете един subscribe и цъкнете една камбанка, която да ви извести, когато минем на живо за вас и само заради вас. Back to the point. Сега ще ви разкажа за 10 тъпи неща, които и мъже, и жени правят и не осъзнават колко са спрели, когато ги извършват. Най-често те са продукт на недорасли хора, но и не само, аз също съм правил голяма част от тях. Щото съм бил тъп. Логично. Мисля, че ще ви спестя много главоболия със следващата класация. Едно, не мислиш за бъдеще. Те нещата ще се оправят от само себе си. При мен винаги нещата стават на магия. Ти си се представяш след 10 години мега успешен, нали, с семейство, с кола, с имот, с жена, да ми познай. Това няма да стане само с представи. Да видим какво си готов ти да пожертваш, за да привлечеш тези неща в живота си. Коледната ваканция прочетох една книга, която остави наистина много хубава, така дълга следа в мен, наречена Тънкото изкуство да не ти пука. Искам само да ви прочета един много точен пасаж от нея. Това, което определя успеха ви, не е въпросът какви удоволствия искате. По-съществено е каква болка сте готови да изтърпите. Пътят към щастието е осеян с мини и дупки. Всеки иска да има, въпросът е първо какво ще дадеш. 2. Избираш винаги лесното пред правилното. Много по-лесно, например, е да вземеш страната на силния. Например, на някой тапак, комплексар, който си избива така страховете и личните си дефицити на някой друг по-малък, по-крехък и така нататък. Това, че ти не вземаш страна или по-точно ти вземаш лесната страна да си на страната на мощния, те прави безхарактерен, а това е много тъпо. Последвайте ме в социалните мрежи, приятели, за още по-голямо изпростяване с класа. Някой път качвам снимки и подсици. За мен е важно да имам растящ брой последователи, за да може моят труд да достига до все повече хора. Благодаря. Трето мега тъпо нещо, брат. Секс без предпазни средства. Има ли сте обаждане от жена, с която просто се спали и тя така непринудено по телефона ти споделя, че не идва? Е, аз съм имал. That mini heart attack. И да ви кажа, че докторът ти е казал, че организма ти се подготвя за бременност. Е, аз съм имал. Обливала ме е студена пот, защото в една такава ситуация мъжът е абсолютно безсилен. Ако случиш на мастия, ще имаш честитка. До животна издръжка. Спестете си болестите, спестете си притесненията, защото може да има последици до живот. Сексът без кондом, само като си във връзка, иначе рискуваш много. 4. Прекарваш прекалено много време в пушене на кос. Доказано е, че едни от най-успешните хора на земята са екс-стоунъри и не казвам в момента, че пушенето е непременно лошо. Ако го правиш рядко, за да се разсеяш, най-вероятно не би ти навредило. Обаче аз съм прекарал 2 години от живота си, пушейки всяка вечер. Брат, ставаш тъп! Ставаш тъп, бе! Непродуктивен, бавен, инертен, апатичен, мързелив. Знам колко е изкушаващо да си на 19 и да се чувстваш мега различен, като го правиш това нещо и така като пушиш. Ма не си различен, бе, пич. Всички сме го правили. И всички след теб ще го правят на същата възраст, сигурно и по-рано. Въобще не си губи времето така. Сядай и бачкай. Другото е бошлав. 5. Влияеш се от кофти примери. Просто се потресох, като прочетох една статия в нета от коментарите под нея. Софиянец присвои 4,5 милиона лева от фирмата, в която работи. Как коментира това великия български ум? Дори им оставям имената, даже ги цитирам, ако някой от тях гледа, пак ако може да се замисли. Христо Миленов, браво! Мартин Пачанов, евала! Русица Иванова, браво на човека! Ангел Валентинов, аферим Чок Джузел! После, що сме на тоя хал? Дали не е заради такива имбецили, като уважаемите коментатори по-горе? Не знам. Лошият пример винаги е по-лесен. Лесно е да правим
правиш кючек. Трудно е да правиш театър. Лесно е да буташ другите надолу. Трудно е да дърпаш другите нагоре. Лесно е да подражаваш на масовия вкус. Трудно е да опитваш да налагаш свой собствен, който ти мислиш за правилен. Лесно е да натъртваш, че си израснал в квартала и да се гордееш с това. Трудно е скромно да казваш, че си израснал с четене на книги. И така, примери много. Не се влияй от лоши примери, приятелю. Знам, че можеш много повече. На шесто място, пиеш и караш. Другираш се и караш. А ако искаш да си прецакаш тотално живота, убий някого на пътя. Седмо тъпо нещо, което трябва да избягваш, е, че не слушаш родителите си. Най-често те ти казват неща, за да те предпазят от теб самия, но и ти не приемай абсолютно всичко от техните уста за чиста монета. Някой път родителите също са тъпи парчета да си бе. Не че нещо, ама като гледам поколението под мен... Мале, осмото по нещо, което можеш да избегнеш. Не правиш приятели извън социалния си кръг. Трябва ти реалити чек, човече. Аз лично се стремя винаги да имам контакт с различни хора от различни социални прослойки, балони и така нататък, за да мога да се здобия с максимално много и различни гледни точки към света. По същата причина веднъж на няколко месеца ходя и на чалготека. За мен това е истински реалити чек. Старай се да установяваш контакт с всички. Няма значение, че те не са твой тип или пък не са достатъчно готини за теб. С тази си нагласа мисля, че последните години определено развих своите социални умения и по-настояще мисля, че мога да изляза от всякаква ситуация с всякакви дебили в нея. Девето тъпо нещо. Не си работил в живота си. Първата ми работа в живота беше в завод за хляб. Там стържих тарелките, където пекат хлябовете и изкарах в тази работа около един месец. Другите ми авери през това време ходиха на плаж, аз бях супер депреснат, естествено изкарах супер смешни пари накрая и си спомням, че ги дадох буквално за няколко тениски, така на една 3-часова разходка в мола да се подготвя за бъдещия 12-ти клас. Тогава наистина осъзнах стойността на парите. И номер 10, нашият първенец. Безспорно най-тъпото нещо, което можеш да направиш е ти да не следваш мечтите си. Имаме супер ограничено време на тази земя и ти и аз сме едни тъпи прашинки, които ще бъдат забравени, ако не след 10, то със сигурност след 100 години. Животът е ултра крат, так човече, и не си струва да го пилееш в непреследване на това, което искаш от него. За финал, отново ще цитирам книгата «Тънкото изкуство да не ти пука». Вижте сега, ето как стоят нещата. Един ден ще умрете. Знам, че това е очевидно, просто исках да ви припомня в случай, че сте го забравили. Вие и всички, които познавате, ще умрат рано или късно. И в краткия период между тук и там има ограничен брой неща, за които да ви пука. Всъщност много малко са. И ако на вас започне да ви пука безразборно за всичко и за всеки, какво да ви кажа? Прецакани сте от всякъде. Че така, брат, задължителен сабскрайб, задължителна камбанка, която да ви извести за новия брой на моето ново онлайн предаване Налей акъл. Друг начин да ме подкрепите е да станете мой месечен патрон в сайта Patreon със сума близка до вашето сърце. Не продавам мърч, така че ако се чудите по какъв начин да изразите вашата подкрепа, ето това е начинът. И това въобще не е задължение, просто е като лек бакшиш за добре свършена работа. Покорно благодаря. И това е за сега. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Сериозно. Ай, чао! У-ля-ля-ля, защо така? Не съм раси. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о, не! Аз съм артист.